българските избиратели решават кого да изпратят в парламент. Казвал съм и преди. Нямаме червени линии, нямаме предварителни условия към никого. Ако българските избиратели ни гласуват доверие и сме в парламента, може да партнираме с всички, които приемат нашите условия. По отношение на хипотезата, ако бях в позицията, която бях миналото лято служебен министър-председател, какво бих направил? На първо място, бих направил това, което съм правил и преди. Бих търсил възможния баланс за решаване на реалните проблеми на българските граждани и на българския бизнес. В момента газа е една от темите, която доминира дневния ред на обществото предвид непредвидимостта, предвид грешните управленски решения на коалицията, която доскоро ни управляваше. Коалицията, която на базата на авантюризъм в политиката ни остави инфлация с двуцифрено число и заплаха от глад и студ през зимата. Разбира се, че това е важен въпрос, който трябва да бъде решен и да, бих тръгнал на разговори с всички възможни доставчици, включително и Газпром, защото не само осигуряването на бъдещите доставки, но и решаване на въпроса с възможните искове за неизпълнени ангажименти от страна на Булгаргаз и потенциални бъдещи финансови искове трябва да бъдат решени с Газпром. Затова, защото до сега сме платили по-висока цена за получения газ до момента, вероятно ще платим по-висока цена и за бъдещите доставки през зимата, но има да платим една сметка за не ползваните количества по договора, който е съществувал, която калкулирана ще се окаже, че вместо досегашните цифри, които говорим 30%, вероятно ще калкулираме 50% по-висока цена до момента, ако се случи това и България бъде осъдена да плати тези неустойки. Така че да, разговори с Газпром са задължителни. Обществото се вълнува от това как и защо беше спрян газа. Дали Газпром ни спря газа или ние си го спряхме сами. Този отговор не е ясен все още. Използва се за политически цели. Обяснява се как ини хора са лоши и са ни спряли газа. Не се казва ние какво ни направихме. И при условие, че другите европейски държави го направиха и намериха начин да се разплащат и да си получават определените количества, защо ние не го направихме? Това е въпросът, на който трябва да отговори политическото ръководство на този министерски съвет, който вече не е там. Ние нямаме, така да се каже, тесен профил и целева група от избиратели, които адресираме. Напротив, адресираме всички български граждани. И млади, и стари. И тези, които живеят в страната и живеещите извън страната. Всички български граждани, независимо от тяхната убеденост, привърженици на определена концепция, политическа, определени виждания, полоста ляво-дясно, това не е фактора, който ние търсим. Ние търсим всички български граждани, които милеят за родината си, които искат България да има и които биха ни подкрепили да работим целенасочено именно за реализацията на тази цел. За да има България, за да бъдат защитени и реализирани националните интереси по такъв начин, че България в чисто геополитически план и в тази сложна международна обстановка, в която се намираме в момента, да се позиционира от гледна точка на българския национален интерес. Затова на всеки въпрос, свързан с русофили и русофоби, американофили и американофоби, отвръщам, че преди всичко ние трябва да бъдем българофили. Да мислим за българския народ, за неговото добруване, за неговото благоденствие. Защото в крайна сметка много по-лесно е да говориш геополитически, този такъв, този онакъв. Въпросът е ние какъв подход имаме, къде си позиционираме и как правим нашите прагматични отношения с всяка една държава в света. С тези, в които сме съюзи, с тези, които споделяме общи ценности
с тези, които не сме в съюзи, но може да имаме прагматични отношения, защото по един или друг начин ние сме съседи или дори в по-далечен географски план имаме отношения с тези страни.